Здравейте хора, аз съм Чива Сбора и днес снимам едно ревю на един сервер наречен Soulstar. Но сега ще бързам, тъй като има едно нещо, значи това е ме спална, тук има безплатни айтеми. Значи снимах един клип с Фрапс, който ми се качваше, ще ми се качва 5 часа, затова сега ще спробвам с Каптазия. Откъде имам 2 сабскрайба набързо. Имам донатор. Значи рекламирах с още 3 ютубера и взехме по много. Донатор шоп. И така имаме много, защото се рекламирахме. О, апдейтнали са го. Не са. Това е донатор шопа. Съжалявам, че лаки, просто имам стас към тази. Не знам, в Рапс ми се развали нещо. Качвам ги по много време. Ето така. Ще видя какво мога да направя за в Рапса. И за Томбо за 250 сабскрайба ще направя Тукенд. Тук може да си пиете Ендермани. Значи ще видя кога ще мога да направя ревю на един CS хак, само да намеря линк. Тук е вент, тук слагат честовете и дропват и не ги дават. Сега следващия ларп, евент 1. Опа, евент 2. Съжалявам, просто не знам, това много ме предсака, казвам ви. Просто така ме предсака това с Фрапса, че... Дайте тук. Ето го. Тук си джъмпите, колче. Евент 3. Ето тук, това е спринт или нещо от този род. И днес има безплатни къщи. Warp, Fish и Мега Евент. И да ви кажа на всички, вече правя реклами, т.е. в кеш или в кредитна карта. Живея във Варна, ако искате си купете рекламации. Ще сложа чаналите на един, това е Warp Fish. Както виждате, тук има фри въдица, взимаш си, ловиш и много често става с нейкове, ще видите как. Значи, фуд, ето го, тук има животни, ларп храна е едно и също, ларп джъмп е едно и също с евент 2. Кит, батле, омага. Следващото и ларп пепе бата кит пауп е едно и също, но ще ви го покажа, за да сте сигурни. Ето пак едно и също. Тук цъкате и почват събите с кит пипите. О, Frozen е в сервера ли бе? Ей, този го рекламирах. О, хай. Да, не го рекламирах, спечели 80 абоната за един ден. И още един слави, на тях профилите ще им са в описанието. Значи рекламирам профили за 10 лея, в каш или в сметка, вие се изберете. Тукват недър, ларп пип пип. Добре. Вау, отново питам, за какво съм във вода? Дори на предния ревивел, пак бях във вода, ранкс. И сървър е нов. Ранкс. Бързо! Ето тук. Тук още едно в сервер, пак казвам, и затова някои айтем, някои неща не са. Още не са сложни. Ако тук има, ако е тук не виждате едно нещо след тази черта, е честно казано. Чакай бе, май вече ще виждате. Дано. И да, също така в на 14-ти, сега сме 7-6-2015, на 7-14-2015 ще направя безплатна реклама на всички, които ме потърсят в Skype. Ще има в описанието всичко, профилите им, IP-то на сървъра за 1.8. Джойнете, играйте, изпращайте SMS-и, мисля, че още... Да, тук е като ARP Ranks. Още няма SMS, затова май не може да станете ранг SMS, но май ако
ако каните хора. Е, това е Spring ново, което е много тъпо, че сме направили така много. Бе, сложили са повече, защото на Event 3 е Warp Sprint все едно. Или Warp Food, Warp храна, но... Това се е тяхна работа, тук Warp Trade. И винаги си снимайте трейдовете, тъй като ако ви изложат екипа и ако нямате клип, не може екипа да ви помогне. Затова снимайте клип и го изпратете на главния. Скайпа на главния ще бъде в описанието също така. Също така, просто ще го дам скайпа. Изпратете ми на 14.07.2004 и 15-та ви правя безплатен ревю. Само тогава, след това ще трябва пари. Ма трябва да сте във Варна. И ще скоро ще открия сметка, може би. Да, в сервера е на .8, пак ви казвам. За CS Hack не знам кога ще снимаме. И тук може да си купувате XP. Да, може да си купувате XP. Ако искате да... Не знам, но... Добре, не е лагнал. И да. Това е много хубав е сервера. Очаквам ви да играйте. Късмет. Също така благодаря за 250 абоната. Много ви благодаря. Направо и в мен си рекламирам профили, ако да кажем имате 200 абоната. Съм съгласен да си рекламираме профилите. Просто имам чувство, че ще станем все по-силни. Искам само да ви кажа, че ще качвам нови клипове, най-вероятно деня, в който събера около абонатите ни гледания на клипа. Да, хора, мисля това не е за епизода. Съжалявам, че е толкова кратък, просто не знам защо фрапса ми се прецака и то ужасно. Ще видя как мога да си оправя компютъра. Моля ви, не ме съдете. Не знам, много ми е гадно, просто... Направо, дори не искам да го снимам, но... Исках да ви благодаря и да ви кажа за всичко това. И да, това беше от мене. Аз бях ти възбъра. Пак съжалявам, много съжалявам, че правя толкова кратък клип. Дори на мен ми е много гадно, че трябва да е толкова кратък. Предния клип имаше супер много информация, супер много неща. Беше 19 минути. Но няколко 5 часа да се качва. Аз това няма да го издържа. 5 часа не мога да игра, не мога да правя нищо. И да. Смятам това да е, аз бях ти възбора. И добре хора, и до скоро.